Добро! И здравейте, приятели на канала Razor Sharp и класици в мокрото мръснене. Мине се не мине, уж нямаше да се снима видео, викам я, давай бързо. Хакс, Dark Side, благодаря на Чочо. Това е любимия му сапун. Любезно ми предостави една мостра. Да заредя в мъга. Буквално е като течен шоколад. Много богат на аромати. Ванилия, шоколад. Може би има иланг кожа. Но, както му казах, когато се видяхме, ако имаше една лъжица, съвсем спокойно мога да отгреба и да си опитам. Замислих се дали съм ползвал хакс до момента. Май по-скоро не съм. Четката, която ще използвам днес, отново е тази свинска. То така да видим севтето. Ето докъде го докарах. До момента, в който добавям вода. Много ми се бръснаше с Меркур 34C, но не я открих в една кутия с самобръсначки, така че избрах един Swand Woods. Новче жилет Wilkinson Sword. Не знам кое е ползване. Сигурност не е първо. За момента сапунът на хакс върви добре като разбиване на пяна. Аромата вече не е толкова сладък. Сега върви много добре. Още вода. Бих казал чудесна пяна се заформи. И още вода ще сложа. Достатъчно.
Пяната е повече от добра. Няма какво да се желая. Добър продукт, категоричен съм. Сега да видим хлъзгавостта как ще е. Освен това очакваме едно много добро бръснене. Самовръсначката е стара. Дойде в една кутийка Дорко. Ще вметна, че бръснането е след душ. Не обичам да се бръсна веднага след баня, както и не обичам да загрявам самобръсначките преди употреба. Та комбинацията нощче жилето е кисен сорт и от очаквам да ми даде ефективно и щадящо бръснене. Поне с това съм спомнил от първото. Единствено нощчето, понеже не е ново, може да се саботира очаквания ефект. Бърнадата е на 4 дена. Първо минаване по косъм. Спомна се справя чудесно.
стана ми бяна за още едно минаване дори. Лошото на добрата пяна от Хакс, че ще трябва да се търси и такъв сапун. Защо не е точно този? За тази самобръсначка едва ли може да се каже, да се даде характеристика гап, експозиция на ножче и други подобни. Но дава едно чудесно бръснене. Сега стипцата. Стипцата е 0. Дукам 1. Абсолютно нищо. Какво по-добро от това? Клипчето върви към 15-та минута. Което значи съм крак с времето, поне с единия. Казах, имам пяна за поне още едно минаване. Чочо, благодаря, се поне доста добър. Така, Клубман Пинал Класик.
леко щипане, парене се появи в този момент от клумата. Класически продукт. От задната страна се виждат съставките. Вероятно не е най-полезния за кожата, но винаги има едно изключение. Желая ви приятен спорен ден. Приближава края на седмицата. Изкарайте си приятни, чудесни почивни дни. Пожелавам меки бръснения и бъдете здрави! Хоп!